И така, уважаеми познати, роднини и приятели, Бати Тошко се намира на стадион Алианс Арена в Мюнхен, Германия. Това е красотата на Алианс Арена. Стадиона на Байер Мюнхен. Всичко е прекрасно. Нека този видеоклип остане за спомен за целия ви човешки живот и да знаете Бати Тошко къде е бил. Просто е невероятно. Гледката е невероятна. Пожелавам на всеки един от вас да бъде тук, на този стадион. Просто гледката е невероятна. Действително. За нищо не съжалявам. Просто е много, много хубаво. Прекалено хубаво. Надявам се, че този двуминутен видеоклип ще ви стигне и да напълни сърцата ви. Стадион Алианс Арена. Стадиона на Байер Мюнхен. Надявам се да не е последната среща тук, а да има още такива. Знайте, че ви обичам и това е поздрав за всички вас в България. Знайте, че ви обичам.